нямаме посланик, а скъпо платен турист, защото съветът му към Министерство на външните работи е бил да не правим нищо. Ще припомня, че същият турист от посолството веднъж изпусна една такава промакедонска резолюция. И защо изпусна тогава и не направи нищо? Оправданието му било, че бил в отпуск. В отпуск. Според нас той трябва да бъде пратен веднага в постоянен отпуск.